История за музикалния дух и страстта на едно дете, което обича да свири. Винаги ходеше на едно и също място, но никой не обръщаше внимание на детето, с което си свирише сам. Но един ден младо момиче дойде и му хвърли монети. Той беше изненадан. Тогава дойде още една. И всички момичета се затичаха към него и му дадоха монети. Изведнъж момичетата се събраха и прошепнаха. Едно от момичетата се приближи до него и прошепна в ухото му. И така започна нашата история, музика майстро. Romani chai kalori, romani chai kalori.